Здравейте! Току-що завършихме обект по проект на нашия клиент. Мебелите са готови. Заповядайте! Къщата е на 2 етажа. В близост до София мебелите са изработени от MDF и PDC. Кухнята е комбинация от дървесни тонове и акрил-тонове, които са изключително актуални в момента. Интересното на тази библиотека е, че играе ролята на преградна стена между стълбището и хола. А в хола имаме и работно място. Изработихме S-образна мебел, която преминава от антрето към кухнята. А около прозореца в мастер спалнята изградихме уютен кът с вградена пейка. С много място за съхранение и с тоалетка след осветление. Мебелите са в тематичен цвят за момче и за момиче. Ето е и мечтата на всяка една жена – гардеробна към спалнята.